Господине, може ли да ни кажете нещо за вашата килия? О, добър вечер. Добър вечер. Като затворници сме. Работим тук, в Казичене в затвора. Да. Просто общо взето, аз съм готвача. А колко години излежаваш присъда? Аз съм 22 години осъден. Да. Затвори вратата, ако обичаш, бе. Отвори килията и ние сме на вечерна проверка тази вечер, но без значение. Готвим. Мога да видите какво готвим. Затвори килията. Готвим манджурка. Да. Това е гръцка манджа са вика. Имаме тук кебабчета, сланинка, лук, кремвиш и такива наденици. Да, да. Тия пънци какви са отгоре? Те са бая години, тук не знам кой век са, ма ни вършат работа. Тук ние шкафа, къде оставяме чиниите и обувките са заедно. Заедно? Да. А не ви ли мирише, господине? Мирише, ама свикнахме. Да. Има плъхове, има всичко. А тук мога да ви покажа моята кухня. Тук има боб. Да, браво. Кафемашината ни. А в това ли се отоплявате? Да, това ни е бункера, да. Говорим клечки за зъби. И мога питаме самия Шаолин. Той ще каже, той е най-много години тук. Кой е този Шаолин? Той е осъден до животен затвор, защото има много происшествия. Кажете, господине. Колко години трябва да лежите още? Аз съм тук до живот. Господине, може ли да се обърнете към обекта? Имаше въшки преди време и аз взех го обръснах, много въшки има. А с какво го обръсна като с машинка, обикновена машинка, даже изгоря нямаме вече и така. Да. Може, извинявай, аз съм тук главния. Мога да ти дам другия колега, който е блъснал бабичка светофара. По грешка, господине, ми дадоха 12 години, тая ми е 10-та, има още 2 години, но какво да се прави, трябва да търпим този хаос. Гледайте на какъв хаос живеем. Много ми остана още 2 години за това, че погледнете. Това е Казичене в затвора. Казичене, мога да видите вишките. А в това ли спите? В тия дървета? Да. В дърветата. И дървеници има много, ужасно дървеници, да. По цяла нощ ни пият кръвта, ама какво да правим? Господине... Нали разбирате, тук в затвора всички сме невинни и така, всеки е невинен тук, господине. Няма какво да се прави, мога да гледате, това е моето легло, тук. Това? Да, тая кошница. Господине, много голям хаос е, господине. Няма. Нямате ли чистачки? Няма, в затвора няма. Има още един господин, тук трябва да го покажем и него. Другия господин. Добър вечер. Значи аз съм главния заподозрян. Защото много обичам с някой да се базикам, да ги удрям. Гледам някой момиче, обичам да еба. И ме вкараха в затвора, значи 15 години. И може и до... не знам как. Няма нищо. Иначе, къде спите, господине, вие? Къде покажете? Ето тук спа, в този хаос. В това мърляшко. Да. Тук, значи това е тук вашето... Да, това е моето детско легло. Можете, извинявам те, значи след този клип ще го качим, това е от затвора Казичене, наистина ви казваме. И ще си го качим и мога да ви кажем чао. Ние да почиваме, че сме на вечерна проверка.